За нас е голямо удоволствие да обявим нашите тини идоли на годината. Мъж и жена. Нека разберем коя е тя. Гери Никол! Изключително съм притеснена и развълнувана. За поредна година мога да държа тази статуетка в ръката ми и да се нарека идол на подрастващото поколение, на хората, които ми подражават, на мен, на музиката ми, на стила ми, на всичко, което съм аз и всичко, което изразявам. Искам да благодаря на всички хора, които са гласували. Искам да благодаря на Мария Бонева. Аплодисменти си за Мария Бонева, това страхотно събитие. И много се радвам, че с моята смелост, с моята дързост и с това, че никога не изневерявам на себе си и на стила ми. Има хора, които ми подражават и са смели и трябва да бутаме. Така че не напразно моята нова песен се казва «Бутай, бутай, бутай, бутай!» Благодаря. Гери, здравей отново! Аз ти казах, че се превърна в традиция да се виждаме, да получаваш награди, да си говорим за награди. Поздравления днес отново. Имаш и специална награда, имаш отново... В ръцете си държиш и моден тин идол. Първо ми кажи, на кой е този жесток туалет, защото изглежда страхотно. На Пембеке нам искам много да я благодаря. Този туалет го измислихме заедно с нея. Идеята е огън, стойка през мехулка, огън момиче. Над всичко, над закона, да изразява стила точно по моя начин, по който тази вечер аз съм облечена. Кажи ми, какво означава тази награда за теб и това признание? За мен това е изключително огромно признание от цялата аудитория, от всички хора, които всяка година са неизменно до мен и не спират да ме подкрепят. Много благодаря. Всяка година се чувствам великолепно и съм благодарна за цялото вдъхновение, което имам през годините, за да мога да получавам тия статуетки в ръцете си. А щом каза, че ти заедно с Пембеки Нан си създава тази рокля, обмислила ли си да създадеш свой собствен моден бранд? Да, умислила съм го и даже в момента работя по въпроса, защото в Инстаграм имам изключително много многобройни съобщения от сорта. Това откъде си го купи, как успяваш да съчетаваш дрехите по този начин. Искам да кажа, че аз стилист нямам, но стилист съм си аз и моята майка Ирена, мамо, обичам те. Заедно с майка ми създаваме моите невероятни визии и са само една и единствена напроч, защото никой друг не се облича по този начин и съм благодарна на майка ми. Благодаря ти много, Гери, поздравления още веднъж. Благодаря.